Здравейте, приятели! Отново сме заедно, за да посетим поредното интересно място в България. Този път ще бъдем в северозападната част на страната ни, град Видин, за да разгледаме най-добре запазената средновековна крепост по нашите земи – Баба Вида. Настанете се удобно, отпуснете се и се наслаждавайте на разходката ни заедно. Замъкът се намира в северната част на Видин и извисява своята каменна твърд на брега на река Дунав още от древността. Нямаме търпение да ви разведем из него, затова да не губим време. Живял някога могъщ български болярин, който владел земите от Карпатите до Стара планина. След неговата смърт трите му дъщери – Вида, Гъмза и Кула – разделили бащините владения. Двете по-малки сестри, Кула, владетелка на земите около едноимения български град, и Гъмза, със столица на царството и Гъмзиград, Сърбия, се омъжили прибързано. Те попаднали на лоши мъже, които с лека ръка пропилели бащиното им наследство. Най-голямата сестра, Вида, останала сама за цял живот. От нейното ръководство бил изграден замък, в който доживяла до дълбока старост, като успешно отбранявала поданиците и земите си от чужди нападения. В знак на благодарност, след смъртта й, хората нарекли замъка на нейното име – Баба Вида или Бабини Видини Кули. Справо можем да наречем древния паметник и крепост и замък, защото през многовековната си история той е бил и военно-отбранително съоръжение, и цитадела, в която са живели владетелите. Преминала през бурите на времето, различните периоди са оставили своя архитектурен отпечатък върху крепостта. Условно ги разделяме на античен от 1 до 4 век, български от 10 до 14 век, османски от 15 до 19 век и съвременен от 20 век до наши дни. Крепостта е изградена върху ъглова 8-стенна североизточна кула на римската крепост Бонония. От 10 век е запазен югоизточния бастион, а с царуването на Иван Срацимир се свързва изграждането на главната кула. Във вековете на османско иго крепостта Баба Вида изпълнявала функцията само на отбранително съоръжение, като е преустроена, оформят се нови бойници и казармено помещение. За последен път тук се водят сражения по време на Сръбско-българската война от 1885 година. Цитаделата е изградена върху площ от 9 декара и половина и е заобиколена от ров с ширина 12 и дълбочина 6 метра. Някога той е бил пълен с вода от река Дунав и е представлявал допълнителна защита на крепостта. Сега вода няма, а подвижният дървен мост пред входната врата днес е заменен с каменен. Замъкът е с неправилна четириъгълна форма, с дължина на страните около 70 метра и кули, разположени по четирите посоки на света – изток, запад, север и юг. Състои се от две каменни стени – вътрешна, която е по-висока, и с 9 кули – 4 ъглови и 5 странични. Външната страна е по-ниска – с 2 кули. Около квадратния вътрешен двор са разположени двоетажни помещения, в които на времето са били жилищните части на замъка. Голям тунел от вътрешния двор води към горната тераса, до която има достъп и през няколко тесни отвора, свити стълби, както и през някои от кулите. Днес до външната крепостна стена, на брега на река Дунав, съществува плаж, на който младите видинчани обичат да се забавляват. Погледната от реката, крепостта впечатлява със своето величие. Красотата на това средновековно съоръжение и днес учудва със своята мащабност, величие и достолепие. Изправо можем да се гордеем, че е част от българската история, запазена за идните поколения.
С усмивка и настроение се разделяме с вас и с крепостта Баба Вида, за да бъдем отново заедно следващия път на поредното красиво място в България.